Здравейте, казвам се Яро Трофанов. Вземам позицията менеджер технически промени и управление на проекти в Бадер, България. Също така се занимавам с индустриализацията на нови проекти в фирмата. Какъв е предишният ви опит? Предишният професионален опит е доста интересна тема. Имам почти около 10 години прекарани в чужбина. Живял съм работил в Америка, Англия, Чехия. През 2015 реших, че ще приключа странстването си и се прибрах в България. Реших да започна да работя по специалността, която съм завършил в средното. Станах технолог в голяма шивашка фабрика в град Русе. След това бях обучен да бъда и технолог-нормировчик. След определено време започнах да се занимавам и с технологичната част от развойната дейност. Благодарение на този предишен опит се насочих и където съм сега. Как започнахте в Бадер, България? Моят приятел ми изпрати обявата, която представляваше интерес. Реших да кандидатствам след кратко обсъждане с моята съпруга. Пуснах си кандидатурата и след кратко време се свързаха с мен и ме повикаха на интервю. Бях кандидатствал за различна позиция от тази, която заемам, но на самото интервю стана ясно, че може би уменията, които имам, са по-подходящи за друга позиция, която ми бе предложена в последствие, и останалата история. Каква е ролята ви в компанията? Ролята ми в компанията е входящ хъб за информация, или накратко всяка нова информация, която постъпва от клиентите на Бадер към Бадер, първо преминава през мен. Моята задача, както и тази на екипа ми, е да обработим информацията и да я разпространим към заинтересованите отдели, за да могат вече те да продължат нататък с развитието на процесите, подготвяне на документацията за тях и така нататък. Втора задача, която е възложена на мен и моят екип, е координация на вътрешнозаводски проекти, като например подобряване на материалния поток в производство или оптимизация на други процеси в зависимост от моментните нужди. Третата основна задача, с която се занимаваме, е индустриализация на нови проекти, както казах по-рано. Тук става въпрос вече за координация и проследяване на всякакви нови неща, свързани с проекти, които трябва да произвеждаме, било то машини или промяна на методи, помощни приспособления, помощ с установяване на нови материали, които биха били необходими и така нататък. Какви са целите пред вас в Бадер, България? Най-голямата ми цел е чрез мен да видят, че много хора, много млади кадри, които са заминали в чужбина, могат да се върнат и да намерят страхотно кариерно развитие, дори в родния ни град Русе. Също така една от главните ми цели е да продължа да развивам млади кадри, които могат да допринесат за развитието и на компанията, естествено. Искам по този начин да спомогна с утвърждаването на Бадер, България на българския пазар, а и не само. Искам да кажа, че възможността, която се предоставя от такива фирми, е нещо страхотно и няма нищо по-хубаво от това някой да повярва в теб и да ти даде възможността да разгърнеш напълно потенциала си. Главната ми цел е чрез разгърването на този потенциал да мога да допринеса максимално за моето развитие, развитието на екипа, който ме е поверен, и на фирмата като цяло.